изникна една идея, допълнителна услуга за клиентите. Мобилен магазин. Магазин на обект. От няколко месеца изникна една идея, бих нарекал допълнителна услуга за клиентите. Идеята е да има мобилен магазин. Ние го нарекохме магазин на обект. Говорихме с търговския директор на компанията. Това е System Construction. Предоставяме им първия такъв магазин. Аз би го нарекал оптимизация, рационализация на процесите, най-вече на времето, което става все по-ценно. Тези консумативи, върху които сме се съсредоточили, са изключително важни. Най-вече това, че се забавя процеса, когато си забравят инструменти, губят се, амортизират се. Такива продукти, които е трудно да планираш. Или ако искаш да планираш, трябва да инвестираш много. Контролът е много по-добър и разхищенията са много по-малко. Ние сме компания, която е гъвкава и която винаги ще промени, ще оптимизира и ще подобри работата на нашите клиенти.